Прозвучавайки през зелената шир на тропическите гори на Централна и Южна Америка, отличителният хор на ревачите създава завладяващ саундтрак, който отеква из джунглата. Сред тях мантълната ревяща маймуна, разпознавана по своите тъмни, плавно спускащи се бакенбарди, е особено забележителна. Този вид, алюата палията, е не само един от най-големите маймуни в Централна Америка, но и един от най-често срещаните в дивата природа. Така наречената мантийна характеристика на външния вид на ревача се дължи на дългите му, гъсти косми, които са по-груби и служат като ефективна форма на камуфлаж. Дълбоките викове на маймуната ревун произлизат от оголемена хюидна кост в гърлото им, което усилва звука и ги прави едни от най-шумните наземни животни. Тези викове, чуваеми на разстояние до 3 мили, обявяват територията им и държат съперничещи групи на разстояние, спестявайки енергия, която би се използвала за физическа защита на територията. Главно листояци, ревящите маймуни, са специализирани в консумацията на листа, които осигуряват сравнително малко калории. В резултат на това, те оптимизират енергийните си разходи чрез дълги периоди на почивка. До 80% от деня може да бъде прекаран в покой. Когато дойде време за ядене, те са селективни, избирайки разнообразни листа и допълвайки с плодове от време на време, за да осигурят балансирана диета с правилното количество фибри и хранителни вещества. Острото им обоняние играе ключова роля в откриването и избягването на отровни листа. Докато техните специализирани кътници, предназначени да разпадат влакнеста растителна материя, им помагат ефективно да смилат растителната си храна. Козината на маймуната ревун е богата на тъмни нюанси и осигурява отличен камуфлаж в разсеяната светлина на сенките, успешно я прикрива сред листата. Също толкова важна за живота му сред дърветата е захващащата опашка на маймуната, здрава и адаптивна. Тя действа като допълнителен крайник, позволявайки на маймуната да се стабилизира или да се придвижва лесно, докато събира храна или се движи между клоните. Динамиката на групата се върти около доминиращия алфа мъжки, чието лидерство обикновено е неоспоримо в сплотеното семейно звено. Женските и подчинените мъжки помагат в почистването и грижата за младите, създавайки поддържателна среда, която е съществена за юношеското им развитие. Съзнавайки потенциалните опасности, те внимателно се ориентират в обкръжението си, но са снабдени с мощни челюсти за защита, ако възникне нужда.